Президента на фестивала господин Кирил Костадинов и програмният директор госпожа Елена Костадинова ви пожелават една много успешна и ползотворна година. Програмата ни ще открие училищен оркестър Крива Баланка Македония. Художествен ръководител Лариса Митовска. Аплодисменти за тях!
Още веднъж аплодисменти за нашите гости от Македония. Училищен оркестър Крива Каланка с художествен ръководител Лариса Митовска. През април ви каним на творчески лагер и фестивал Бъдещи звезди и национална танцова конференция